Американският президент Доналд Тръмп отново втвърди тона срещу Северна Корея, отправяйки предупреждение към лидера и Ким Чен Ун. Ядрените оръжия, които разработвате, няма да ви накарат да се почувствате в безопасност, а ще поставят режима ви в голяма опасност, каза Тръмп в реч пред парламента на Южна Корея. Не ни подценявайте, не си играйте с търпението ни, обърна се към Пхенян президентът на Съединените щати. Той призова международната общност да изолира режима на Ким, като го лиши от всяка форма на подкрепа, снабдяване или признание, визирайки в случая най-вече Китай. Няма да позволим Америка или нашите съюзници да бъдем изнудвани или атакувани. Няма да позволим американски градове да бъдат заплашвани с разрушение. Няма да бъдем сплашени и няма да допуснем най-бруталните жестокости в историята да бъдат повторени тук, на тази земя, в защита на която сме воювали и умирали. Времето за извинения свърши, сега е време за сила. Ако искаме мир, трябва да го постигнем със сила. Светът не може повече да толерира заплахите на един заурежим за ядрено унищожение. Връщането към агресивната риторика е леко изненадващо, отбелязва Reuters, тъй като ден по-рано Тръмп дори предложи диалог на Пхенян за постигане на компромисно споразумение. Все пак и в речта си към южнокорейските депутати, американският президент обеща път към по-добро бъдеще за Северна Корея, ако тя прекрати разработването и тестовете на балистични ракети и се съгласи на пълно и удостоверимо ядрено разоръжаване. Пхенян обаче вече отказа да направи това. Тръмп не разкри подробности за новия си подход чрез сила да принуди Северна Корея да се откаже от ракетно-ядрената си програма. По-рано заради мъгла американският президент не можа да посети демилитаризираната зона между двете Кореи.